начало. Искаме да ви кажем нещо добро и съкровено. Слушайте ни, гледайте ни, много ни ръкопляскайте. Що на мене ще обречеш, ще не го искаш да обречеш. Само ние никой не разбрал. Ние сме птици сладкогласни, деца на тоя свят прекрасен. Чухме гласа ви и за в час, ето ни сега пред вас. Страните токи бяхме, далеч на юг, но с радост полетяхме в нова бърза тук. Добре дошла, Славица, наш кладен град. Я запей песен звънка за лей. Имам глас чиста лас. Разкачи на света, дома нос пролета. То цветя по полето, то озеро по небето, то премене по полето. Лястовичка, моя мила, виждам как ти потребила. Пак се трудиш, аз на този скалчица позори гради. Аз съм всичко ли покрила. В южната страна пак се върнах от дома. Пътъки сминах и понесох песета, като летни с пролета. Чаролик, чаролик, а на страхата не така, на сладката до край. Аз съм сладкия краден много град, цяла зима на юг бях. Но ето ме отново у дома, радвам се, че отново съм тук при вас. Всеки знае, зимата си няма край. Казвай си думите. Дрехите ми рози, бледи, сливов цвят, идвам аз, цветя и птички, гала, клонки и тревички. Лето ми надавам вят, кичи бялата минушка ми сухар. Ето ме пред вас, аз съм полета. Чакай! Чуйте, мили птички, чуйте, бесните птички.
Що му текме картина? Не той разбира. Той вече е досъл. Ага, да. Мама, гледай как ты посмотришь. Моето в съвсем се продължава вече.
Имам слаби зелени, затова стърча сред полето, толкова бодро напето, жълто като канавиче, строено като пожарче, погледна ме захарче, на децата търгавче. Аз съм пресмехулно кукуряче, скрибното кълпаче. Щом се шетам по ливадие, нежно викам. Бледо-жълтата иглика и лалетата са смени. Да разцъфнат толкова срани, чирики запяха писта и гората се разлисти.
Розови. Свалили с края с тяхната омая.
Нека нашият празник бъде най-скъпият подарък. И казваме, бъдете весели и заедно, и ви кажем да се повеселите с нас. Тъй като днес е един хубав празник, вашите деца са ви подготвили по една хубава изненада. Затова момчета продължат при госпожа Кирова, момичета при мен, да си поднесете вашите изненади към родителите. Сега ще откажа. След малко, благодаря.